Започвай ти, бе, снимам вече, бе. Айде, начало на трета част. Олей! Това са новите антикризисни бутонки. За малко да ги снимам. Адидас антикриза. Оле, а чакай се, така са тук работила. 280 лева едната. Това песен криза, дето лака. О, що става? Ама каква е тази светкавица да изгастила, мама иде, бе. Ама да харчи тогва, да не харчи моят тогва. Бао са ми путката Лелина. Фим, ще стане нещо, де бяга толкова. Остая, окей. Остая. Ай. Змия, дая. Змия дая. Аз право да се вече твори. Какви са тия ключови, такива наставнически някакви работи, да правиш, ей? Змия остая. Змия остая, чакай, бе. Ари, бе, един човек ли, ари, бе? Да, мен, бунка има. Аз съм жив умрял. Има две дропки, искаш? Ето ги Адидас антикриза. Бах, тя Адидаса, суперски. Суперски. Кой номер се не можа да разбера? 42 и 3 трети. И 3 трети, чудесно. Що прави 43? 43. Снимай! Какъв аут? Много интересно, и ти причат на Асик с другите Адидас. Но ти с две различни. Асик на Адидас. Те са дъщерна фирма на Адидас, а? Ах, ти много бързо я свали, бе. 280 лева, само едната обиска. Другата 750. 750. Защото има шипуй. За еднократна употреба са. После малко ще пуши. После малко, а? После малко, а? После малко, Реча Лайчин. Алайчин. Джипка, рече Лайчин. Алайчин рече. Ай, кажи, ей! А, подуто копеле! Дебел, нисък и с черна коса. А, космат, кажи Алайчина. Така. Това искахме да чуем. Рижав. How are you, пипишко? Пипишка. Памен, мазвод, мамут. Рече Лайчин. Памен, мазвод, мамут. Памен, мазвод, мамуд. Като не дет. Памен, мазвод, мамуд. Ча да пуша. Чакай, Дима. Чакай, момче, че е фърлимо. Давай. Ти две гърла имаш, мая. От гърдото ти запушаха. Фас, имам идея. Да идем от това. Оператора. Добре. Да бим оператора ли? Че кой е оператора? Аз съм оператора! Значи оператора ще бе. Оператора ще бе. Публиката ли тя? Алайчин удари градата. Алайчин. А едно време къв матч имаше. Туто и матч. Ама тото и матч ли бе? Едно време къв матч имаше. Пък какви футболисти имаше. По-такива ръка ни пеха. Тя под бе. Хайде Исовка, ритай пак, какво стане, ба, да го ева? Ритай, ба, сено биш във вратата, ади, ба. Как се засили, викам, шаби? Бах ти подлъгваш тя. Тъй ще излъжиш яксо, да знаеш. Аз съм кай акс. Браво, Фимка, браво. Би му майката. Те кръгови като на Марс орбитата, бе. Баси майката. Пръстените на Марс по-малки. Рече Алайчин. Алайчин, пък си го поеба.
Джипка! Джипка! Какво ще правиш после, бе? Да издумкаме американския гъс. Той си го каза. Добре. Обещано си го търся като наследство. Да. Рече Лайчен. Лайчен. Така. Фас. Рече Лайчен. Рече Лайчен. Рече Лайчен. Синенцо, ако Кажи, искаш бресен. майка ти да си има майка, ще й кажеш да опрати 100 долара, 200. да се излекувам, и че иначе ще си Умра като куче ще си умра. How are you, пипишка? How are you, Johnny? How are you, Johnny? Johnny Бомбони. Кажете hello. Аре, аритая, цанкиш. Кажете welcome! Кажете welcome, YouTube! Ама, колата Кажете, удари. бе! Кажете welcome, YouTube! Това е Кажи Димитров World Cup. Да, това е Хаджи Димитров World Cup. На градния фонд е една каса бира. Една каса бира и клип в YouTube. Леко. Който печели. Айде, сега. Печелившата 11-торка да ги снимаме. Едината снимате те била. How are you, Johnny? Пляскайте се. Сега кажете hello, YouTube. Ой, бах, майката.